Някой казва, че била много лоша. В смисъл? Дръпната била такава. Сега, какви сметки са имали да оправят, тя си знае. Жалко, млад човек, талантлив, с висше образование. Жалко. Много познати са казвали, че поради причина от общината за защитават интересите на хора от общината, посягат върху бизнеса на други хора. Според мен, аз така съм си мислил, значи това не може един обикновен човек така да иде и да убие друг човек по такъв начин. Значи това е нещо организирано, нали? Този човек, както казват, нали, пистолета е бил със заглушител, не всеки човек има достъп до такова оръжие. Значи това е платена работа, според мен.